Добро утро на всички. 5 часа и 33 минути. Аз вече съм навъртял 7 км и половина с колелото. Станах в 5 и 5 тръгнах. Защо станах в 5? Ами, ще ви се стори много глупаво, но тъй като последно време реших да се натисна до край, за да разгърна потенциала си и да развия възможностите си, тъй като ми предстои прибиране в България. И искам, като се прибера там, не да съм същия човек с същите навици, които имах преди да замина, ами искам да се върна като човек, който е устремен към успеха си и, както вече казах в предишното видео, да развия най-хубавата пекарна в града и да развия една организация, която се казва Българска просветна дейност. И за да го направя това, аз трябва да дам най-доброто от себе си. И най-доброто от себе си човек най-често дава, не само като влага всичко, което има, като финанси, но и като мобилизира желязна вяра. И наскоро прочетох една книга, казва се Клубът на 5 сутринта, и реших да използвам метода 5 сутринта, за да подсиля моята дисциплина. И това, което се казва в книгата, е, че 66 дни е нужно човек да става в 5 сутринта, за да придобие този навик да става рано, и след ставане в 5 имаш 20 минути на интензивна тренировка да се изпотиш, след което имаш 20 минути, в които да си размишляваш и да си записваш това, което ти е дошло на акъла. В случая аз ще правя влог, за да записвам как се чувствам и какво мисля след тези 20 минути активна тренировка, и следващите 20 минути са посветени на четене и слушане на подкасти с образователна цел. От 5 дни съм напълно чист, 6 вече започва, без никакви наркотици и алкохол, и продължавам борбата със себе си. И тези неща, които правя, ето примерно, не знам дали се вижда, тук що покрай мен мина човек, който е излязъл да потича. Значи аз не съм единствения откачен, но дори да бях, какво ми дава това ставане рано? Както виждате, няма камери, няма хеликоптери, няма светлини, никой не е дошъл да ме поздрави, че съм станал. Единствено аз и Вселената знаеме, че аз съм станал днес и съм натиснал още от сутринта деня си, за да изтискам най-много от него. И тези малки допълнителни жестове подават сигнали на Вселената, че аз съм готов да поема нещата, за които мечтая, и съм готов да стана човека, който искам. А единственият начин да стана човека, който искам, е не само като казвам какъв искам да бъда, а като действам като човек, който искам да бъда. Действията са най-силният фактор, който определя какъв човек си ти. И това са малки победи, които леко по леко изграждат характера и най-вече подсилват дисциплината. А човек със силна дисциплина е способен да направи това, което си сложи на акъла. Затова продължаваме борбата и до утре в 5 сутринта. Отново сме на пътя. 5 часа и 10 минути е. Прекъснахме си сладкия сън и отиваме да бъхтиме за величието си.
Така изглежда Холандия в 5 сутринта. Страна, която е наистина пълна с хора и постоянно можеш да видиш някой някъде. Тук там се засичат такива качалки като мене. Но това не ме обезкуражава, направо ме надъхва. Добро утро на всички! Отново сме тук по същото време. Здравейте всички и добро утро! Часът е 6 и стоя тук вече от 30 минутки. Правя видеото сега, защото в 5:30 беше тъмно и реших, че по-приятно би било видеото да бъде заснето с малко светлинка, тъй като светлината е и носител на надежда. 7 дни, откакто вече не пуша трева, и да ви кажа, разликата не е изключително голяма. Може да се забележи най-вече в това, че сънят ми е богат на сънища. Може да се каже, да речем, съвсем леко по-енергичен съм и продължавам в същия дух. Втори ден пореден ставам в 5. Ако някой му е интересно, книгата е на Робин Шарма и се казва Клуб 5 сутринта. Книгата е богата на полезни съвети, богата на цитати от много велики личности и има в нея история, която разгръща няколко различни типа личности под формата на герои, които кореспондират, комуникират и разгръщат разказа на самата книга. Препоръчвам ви. Втори ден пореден давам повече от себе си и се надявам, вървейки срещу зоната си на комфорт, да успея да се превърна в малко по-продуктивна личност и човек, който има развита дисциплина, защото ставането в 5 часа е като детска игра за живота на един пекар, защото за да водим успешно пекарната, ние трябва да ставаме в 12-1 часа нощта, което означава, че когато хората лягат да спят и започват да се унасят, ние тогава ще светнем лампите в пекарната и ще започнем да месиме. Докато си карах насам колелото до това красиво езеро, има гробище и се замислих, че в това гробище не са положени само хората, които са си отишли от този свят, ами и мечтите, които не са успяли да реализират. Те също са си отишли от този свят. Какво е мечтата? Мечтата е нещо, което живее с човека, и когато човек си отиде от този свят без да осъществи мечтата си, тази мечта си отива с него. Това, което искам аз да направя в своя живот, е тези мечти, които имам, един ден, като си отида от този свят, те да останат след мен. Затова ги споделям с хората и затова и се лишавам от комфорта на топлото легло, за да ставам и да давам все повече от себе си, докато не успея да постигна това, за което мечтая и това, за което се боря. Но за да стигна до там, трябва да продължавам борбата със самия себе си. След като качих първото видео за предизвикателството, ми се обади един мой много близък приятел и си поговорихме, поощриме, окуражиме за това, което правя, и си дадох сметка, че тази борба, която водя аз, се води от
още много други хора и самият човек, който ми звънна, е един от тези хора. И този човек също води своите битки и по някакъв начин хората, които водят тези битки, трябва по някакъв начин да не ги крият, за да може да окуражават хората, тъй като неговото обаждане ме окуражи. Благодарен съм му за което и това, което виждам, забелязваме, че канала вече има някаква стойност. Защо? Защото споделяйки моите битки, аз се свързвам с хора, които водят подобни битки и които, виждайки, че открито ги споделям, по някакъв начин затвърдявам някакво доверие, което по някакъв начин хората да се отпуснат и да споделят за своите битки и така да можем да обсъдиме нещата, които по някакъв начин ни пречат да осъществиме и да разгърнем пълния си потенциал. Предстои пореден ден, различен, тъй като съм започнал деня си не с алармата, която да ме подкани да отида на работа, а с алармата, която да ме подкани да следвам мечтите си. Успешен ден на всички и до утре в 5.